Привет на всички! Искам да ви споделя днес нещо на тема как да бъдем по-ефективни и по-малко изморени на края на работния ден или на края на деня, на края на седмицата. Става въпрос, когато започнем един цикъл на действие. Какво е цикъл на действие? Цикъл на действие съдържа 3 части. Това е старт, change, stop. Тоест започваме да правим нещо. Това нещо има 3 части. Те са старт, промяна и стоп. Когато, например, решим, че искаме да отидем до магазина. Един много простичък пример. Отивам да напазарувам. Обаче след малко си казвам, аз съм много изморена, сега няма да отида да напазарувам. Сега ще го оставя за по-късно. Или ще се обадя на приятелката ми след обяд. Обаче не се обаждам по някаква причина след обяд. И така, представете си колко такива цикли на действие стартира човек през един ден и колко от тях не завършва. Разбира се, има цикли на действие, за които са необходими няколко дни или седмици или месец. Но въпросът е, че когато започнем нещо, трябва да го приключим, т.е. да го променим и да го приключим. Затова ви съветвам, когато започнете цикъл на действие, да го завършите. Ако сте обещали да се обадите на някой, обадете му се сега. Ако сте решили да отидете до магазина, отидете сега до магазина. Защото вие сте започнали. В момента, в който го помислите, вие стартирате цикъл на действие. И ми споделете после как се чувствате на края на деня. Аз съм убедена, че много ще ви помогне, ще бъдете по-малко изморени и ще бъдете по-ефективни. Това е за сега от мен. Чао!